Косио, усещаш ли края? Усещам. Изпълва ли те с радост? Да. Безкрайна притва. Его папи се задълбочил. И той изпълнил с радост. И той изпълнил с радост. Значи, папи, опитах баницата. Това е една от най-вкусните баници, които съм ял. Сега разбирам защо си пораснал така. Пораснал и възпитан. Благодаря, казва. И какво? Свършва вече са. Няма ли някаква носталгия да ви обхване? Не. Сериозно? И най-щастливия ден ще дойде за мен, когато съм аз далеч от Иван и Андрей. Добре, с това не дей да кандидатстваш в гласа на България. Боряна, още оплитаме въжета, трябва поне 10 минути. Поне 10. Вътре може ли вам? Предател. Да виж, тракна за последно. Всичко наред ли искаш? Идваш при мен. Ти защо си прегракна? Защото много виках. Ти цяла фермата вика, пък сега на финала чак прегракна. Ами, защото сега намерих истински смисъл, това да крещя. Да подкрепям Кико и Мартина. А, вече си в момента, в който не мога говориш повече. Оказва се, че имало и такъв момент. Ще ли бабличка? Не, благодаря. Това е продукт позициониране. Не да се използва. Това са вафли баровец. Защото любят баровец за това. Значи, нищо не мога да се сравни с усмивката на Косио. Просто трябва да го видиш колко ще си. Извърши ли? Да. Погледни го. А, искам утре да направим 7-8 битки тук, окей ли си? Няма проблем. Тук сме 7:30 почваме. Явам се. Дай танци, Мария! Ама той папи не знае тази песен. Ама ти си Инстаграм за момито, знаеш? Да! Искаш ли да останеш? Не! Искаш ли да останеш? Не! Сигурно ли си? Да!